Spas. Pozdrav za Spas, pozdravljam se druga, za celo semestro. За цялото си компания, за всички приятели и гости. Подарявам веса точки за здраве. Поздрав за всички Сотиес и Вярка. Както го судър седи на трона, лавица му е без свобода, за вирусни добой на комода. За него ще говорят много хора. Той е човека на народа. Ади бе вади автовоза, ади бе вади обарвало, ади бе вади автовоза, ади бе вади патроси. Айде, Роска! За истинския бе висне само, айде влади. За най-големия дрифтар се само, дрифтове, дрифтове, дрифтове. За най-доброто видео, краси. Айде сега, предлагам ти, влади за носта, поемам пътя и другите неща. Дали знаеш, че съм зареден, шъпне ме злато и твай си биме. Лейди, лейди, сладка си биби, дай добрата, взимаш ми парата. Лейди, лейди, сладка си биби, дай добрата, взимаш ми парата. Ади гди дене, ади вади дене. Ларина оркестра. Лин, лин,